А от днес започва изплащането на еднократната финансова помощ за пострадалите семейства в Карловско. Сумата е 375 лева. Експертни комисии пък тръгват из селата Богдан, Каравелово, Слатина и Войнягово, за да проверят пострадалите къщи и сгради. Георги Марев ще ни каже още. Здравейте, намираме се в Каравелово. Тук ситуацията е следната. Вече има отворени улици. Мястото, на което се намира, между другото, е било 2 метра под водата в момента на бедствието. Започва наистина описването на пострадалите постройки. Те са над 163, само тук в Каравелово. Екипи на EVN се опитват да пуснат токът в селото, като вече са докарани и монтирани голяма част от новите стълбове, които ще допренесат за това да бъде възобновено електричеството. Вода все още няма в Каравелово. Изгражда се нов водопровод, като идеята на ВИК дружеството е той постепенно да бъде разширяван и водата да бъде пусната тук в селото, но това ще стане доста по-бавно, така че вода към този момент няма в Каравелово. Електричеството най-вероятно ще бъде възстановено през следващите дни. Има къщи, които са буквално опасни, хората не смеят да минават по съответните улици. Това обаче и първо ще бъде описвано. Повече за започналото раздаване на помощите и продължаващите спасителни действия. Нека да чуем сега. Помощи от Агенцията за социално подпомагане по 375 лева. Хората, които са подали банкови сметки, им се превеждат по банковите сметки. Останалите, които нямат банкови сметки, се превеждат в пощенските клонове. Армията продължава. Всеки ден сме тук в селото, на терен. И оказваме помощ на населението. Почистваме къщите, в улиците влизаме и така.